Здравейте, приятели! Така става и запръшката с малко брашенце, така, червено пиперче. Подправки може да си слагате по избор на вкус, кой как обича да си прави и така нататък. 2 лъжички брашенце, бойца ви. Така се случва. И запръшката без лук, може който иска да си сложи и лучец още с запръшката. Но аз мисля, че лука е достатъчен, кой как обича може да си го направи как иска. И подправки по вкус. Чубрицата задължителна при мен в бобеца. И така нататък. Продължаваме. И ето така, приятели, се случва запръшката. Взимате си от тенджерката, от водичката, сипвате от теганчето и бъркате. Точно така. Хубаво е запръшката да 10 на минути така да си ври и задължително отгребвате от бобеца. Ето така само боб. И слагате вътре и така натискате и го мачкате. За да стане по-вкусна запръшката и боба да бъде прекрасна. Който иска може и да си го запече и на фурна и всичко може. Кой как обича. След това му слагаме подправки, както казах. И накрая слагаме и магданос. Ще ви покажа. Така, бобчето ни е готово, приятели. Ето и магданоса, наситно нарязан. Отделете го от котлона да не е топъл и сипате вътре в бобеца. Не трябва да ври, когато изсипате магданоса, за да има ефект. И разбърквате, най-важното. Да бъде разбъркано хубаво. Се разбърка така. Ето. И сега задушаваме за 10 минути. Ето, не ври. За да има ефект от магданоса. Ето го, приятели, и завършикът на бобеца. Мяу-мяу, приятен апетит!